Към изказване от доктор Хасан Адемов. Заповядайте, господин Адемов. Благодаря ви, господин председател, уважаеми господин министър, дами и господа народни представители. За мен няма никаква изненада за начина, по който се води тази дискусия в Народното събрание, защото тя се води по този начин вече 15 години. От 2001 година до сега. Различни мнения, аргументи за, аргументи против приемането на рамков закон, защото има два различни подхода. Единият подход е първо да има рамков закон, който да включва по-голямата част от политиките, свързани с равенството на жените и мъжете. От друга страна, възможността за създаване на механизъм, който да разпределя всички тези ангажименти на държавата България в отделните секторни политики, в отделните закони. Тази драма всъщност, защото това е екипа на девети министър, който се занимава с проблемите на равенството между мъжете и жените. Правени са няколко опита. Тези опити стартират, както вече беше казано тук, от 2001 година. Но винаги аргументите са свързани с това дали да има един общ закон, който да включва всички дискриминационни мерки, всички политики, свързани с така наречената дискриминация. И другия подход е всички тези мерки да са в различните секторни политики. Не случайно за тази политика се говори, че става въпрос за интердисциплинарен, става въпрос за хоризонтален подход при решаването на тези проблеми. Уважаеми колеги, през 2001 година беше внесен първия закон и както вече стана ясно, той не беше приет от Народното събрание. Междувременно България имаше аргументи и тук искам да подчертая, че не е верно, че сега синхронизираме българското законодателство с европейското, то е синхронизирано още преди 2007 година. Всички тези изисквания на Европейската комисия по преговорните глави 2 свободно движение и преговорната глава 13 социална политика бяха синхронизирани още преди 2007 година. Като част от тези преговорни глави бяха и въпросите свързани с антидискриминационното законодателство. Междувременно през 2003 година беше приет Закон за защита от дискриминация, който включва 19 признака, по които страната България има ангажименти да спазва антидискриминационното законодателство. Там са разписани отделните механизми за идентифициране, там са записани и механизмите за контрол и санкции по спазване на антидискриминационното законодателство. Сега въпрос е какво правим с този законопроект, след като през годините ние сме направили всичко възможно тези мерки да бъдат, да намерят своето място в отделните закони. Например, в Кодекса на труда, например, Кодекса за социално осигуряване, например, Закона за закрила в всички останали закони, да не ги изброявам всичките. Сега, какво прави този законопроект? Този законопроект е рамков законопроект. Сега, дали е изпразнено съдържание, дали няма никакво съдържание? Това вече е отделна тема. Този закон какво прави? Този закон е рамков закон и дава така наречения национален и институционален механизъм. В отделните държавни институции, в отделните ведомства има така наречените координатори, които имат за задача да идентифицират, да покажат местата и политиките, при които има регистриране така наречените проблеми, свързани с дискриминация по признака пол. Затова не бива сега с лека ръка да отхвърлим тази сериозна крачка. Вече има съгласие и в по-голямата част от неправителствените организации за приемането на един такъв рамков закон. Има отделно и национални програмни документи, такъв национален програмен документ и националната стратегия за насърчаване на равнопоставеността на половете. Този документ е приет през 2008 година и през 2015 година на практика приключва с неговото действие и трябва да бъде приета нова национална стратегия. Към тази национална стратегия ежегодно се изготвят планове за действие и на базата на докладите от тези координатори ще се вземат мерки
и отделни политики в отделните секторни политики, за да може да се преодолява този проблем, свързан с равнопоставеността на жените и мъжете. Затова, уважаеми колеги, молбата ми е да приемем сега на първо четене този законопроект, да удължим срока между първо и второ четене, за да може да вземем под внимание предложенията на всички неправителствени организации, на омбудсмана. Омбудсмана, например, предлага в този рамков законопроект да намери място съчетаването между трудовите и семейните ангажименти. Такива политики има разписани в Кодекса на труда и аз не виждам някаква потребност от това в този закон да намерят място всички отделни политики, които са разписани в отделните закони. Затова не бива да се вглеждаме в законодателството на държавите членки, защото отделните държави членки имат различен подход. Има държави, които в един общ закон са приели всички тези мерки. Има държави, като България, например, които са решили, че в отделните секторни политики, в отделните закони, да намерят място антидискриминационните текстове. Затова молбата ми е сега да подкрепим този законопроект и да намерим възможности за приемане на един закон, който да отговори на обществените очаквания в връзка с политиката по равнопоставеност на жените и мъжете. Най-важният въпрос, който трябва да бъде решен според мен, е да се намерят устойчиви, универсални механизми, които да гарантират. Ключовата дума е да гарантират равнопоставеност на жените и мъжете. Естествено, че този закон няма как да постигне тази цел, затова в отделните политики. Например, в Кодекса на труда, връщам се отново към него, и в другите закони има достатъчно надеждни механизми за гарантиране на тази равнопоставеност и затова молбата ми е да подкрепим този законопроект на първо четене. Благодаря ви, доктор Адемов. Реплики?